Здравейте! Днес ще приготвим пилешки шишчета на фурна. Ще сложим малко повече подправки, ще сложим различни зеленчуци и се надявам да се получи много вкусно ястие. Ние сме Безрукова и започваме. За да приготвите тази рецепта, първото нещо, което трябва да направите е да си сложите шишчетата в вода за около 15-20 минути, така че да поемат шишчетата за бамбукови и за да не прегарят. Трябва да са мокри. Второто нещо е да намажете една правоъгълна тава с масло или зехтин или соль, каквото предпочитате. Нарязваме картофите на ето такива шайби. Трябва да има един ред картофи на тавата. Може да сложите и повече, ако обичате повече картофи. Но трябва да има поне един ред, защото те, както и морковчетата, които нарязва на парчета, ще служат, за да не се опират нашите шишчета директно върху самата трава. Сега ще ги подправим. Аз ще използвам вкусена сол. Също така малко мащърка. Но може да сложите всякакви подправки. Копора, например, също е доста подходящ. Ето така съм си нарязала зеленчуците. Това са гъби, два вида чушки и лук. Лука бях сложила отгоре върху месото още при мариноването. Всичко съм нарязала на приблизително ето такива, не много малки, все пак ще се пече дълго време, парчета. Два вида чушка, лук и гъби. Моето месо е мариновано. Долу в коментарите ще ви напиша точните съставки, но основата на маринатата е соев сос, сок от нар, който придава известна сладост, черен, червен пипер, лют червен пипер. Първо нанизвам една гъба на дебелата страна, след това месо. По-дългите парчета ще ги промушвам два пъти. След месото слагам парченце лук, отново месо. След месото чушка. След това слагаме отново месо. Слагаме пънчето от гъбата. Месо. Тук ще сложа отново лук. И ще завърша с едно по-малко парче месо. И червената чушка отгоре. Ето така изглежда моето шишче. И ги подреждам върху картофите. Така ми се получиха шишчетата, когато ги подредих. Понеже ми останаха малко от зеленчуците, просто ги мушкам между самите шишчета. Сега ще направим една глазура, с която ще ги намажем, преди да започнем да ги печем. В една чаша слагам една чайна лъжица мед, 3 супани лъжици кетчуп, щипка от черен пипер, щипка сол, една супана лъжица сос Worcester и малко лют червен пипер, който е по желание. Това нещо ще го разбъркам добре. И с него сега ще намажа отгоре шишчетата. След това, когато ги обръщам по средата на готвенето, ще намажа и другата страна. Ако ви е останало от маринатата, можете да добавите също една чайна чаша вода. И слагаме това нещо в загрята на 200 градуса фурна да се пече. Нашите шишчета вече са готови. Първо ги пеках 20 минути без да слагам нищо отгоре, за да се запекат хубаво от едната страна. След това сложих фолио за още 20 минути и накрая ги обърнах, намазах от другата страна с пастата и съответно ги пеках още 10 минути, колкото да станат от всички страни еднакво добре изпечени. Ще бъде голяма порция с шишчета. И сега ще добавя част от зеленчуците, които изпекахме. Има и прекрасен сос, който се е получил отдолу. По този начин шишчетата се получават изключително крехки и много, така, с много подправки, доста вкусни. Ще сложа малко зелен лук за цвят и за вкус. Днес приготвихме едно необикновено пилешко месо по малко по-различен начин. Иначе казано, направихме шишчета с много подправки на фурна, с страхотно вкусни зеленчуци и изобщо се опитахме да разнообразиме стандартното и леко скучно пилешко. Надяваме се, че рецептата ви е допаднала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова. Благодарим ви, че бяхте с нас.